Всички ние имаме сходни и различни дарования. Талант е събирателно понятие за способности, умения и творчески проявления. Но дали автоматично един талант води към благоденствие и възможности за семейството и обществото? Или изкривената употреба на таланта обслужва само частни, едностранчиви интереси, дори зловредни цели? Но за какво тогава е важно да внимавам? Талантът е подобно поща, приема и препраща онези съдържания, които човек допусне в себе си. От културата и мотивите зависи целта и нейното качество.